Бре, как трябва да запомня и цялото нещо? Как трябва да запомня и цялото нещо? Иска да ми снимат реклами. Няма да стане тук, човек. A few moments later. Здравейте! В днешната реклама ще си говорим за матраците на iSleep. Ето тук горе може да видите всички промоции, които те предлагат, но днес по-конкретно ще си говорим за Supreme. Той е с термотекстил, а в кълъфа си има Air Clima пяна и Memory пяна. В основата си има гел пяна, омекотяващ слой пяна и твърда пяна, която е за добра опора на тялото. Височината на матрака е 26 см и е с 4 степени на твърдост. Има кълъф, който се разкопчава и може да се ползва за преносим топ матрак. В същото време, понеже има мекичко в кълъфа и мекичко в ядрото, може да въртим ядрото и така получаваме тези 4 степени на твърдост. Меко с меко, както е в момента, ако го завъртим, става твърдо с твърдо, а ако въртим само вътре ядрото, винаги ще е меко с твърдо или меко с твърдо. Всичко друго, което предлагат iSleep и всички други марки, може да го намерите тук при нас, или ако искате да научите повече за този продукт. Посетете ни в нашия шоурум или ни се обадете. Очакваме ви!